Здравейте, започва Линия култура от Пловдив. Да е честит празникът на българските художници. Днес почитаме Свети Пимен Зографски, който е техен покровител. Но тъй като ние следваме не църковния, а културния календар за съдържанието на нашето предаване, стана така, че предимно изпълнителски изкуства ще запълват днешните ни срещи. Но нали е казано, че целият свят е сцена и всички ние сме актьори. Вижте какво предстои днес. Четирима пианисти от четири държави откриват 8-то издание на Пловдив Джаз Фест. Украинският хореограф Радо Поклитаро за премиерата на едноактните балетни спектакли «Дългата коледна вечеря» и «Жени в ре минор» на сцената на Пловдивската опера. Юбилейна изложба на председателят на Дружеството на пловдивските художници Снежана Фурнаджиева. Ново кабаре – поредният артистичен проект на Дарио Табаков. Утре започва 8-то издание на Пловдив Джаз Фест, един от най-интимните и най-безкомпромисни фестивали в България. Радваме се, че сега при нас е Мирослава Кацарова, която е сърцето и мисълта на този фестивал. Здравейте, радваме се да ви посрещнем тук. Здравейте. Много традиции остават и за някои дори се завръщат от по-предишни издания на фестивала, като това да имаме по два концерта на вечер в някои от фестивалните вечери. Да има непременно един чисто авторски фестивален проект, който тази година е международен и вероятно за това той бе изведен и в ядрото, в началото на анонса за Пловдив Джаз Фест. За какво всъщност става въпрос? Много се радвам, че отминаха тези притеснителни времена, да. Когато нямаше възможност да бъдем свободни, да правим примерно по два концерта на вечер или пък падаха концерти поради това, че артисти не можеха да пристигнат от Съединените щати или пък от други държави в Европа. Тази година ние дадохме воля и на едно лятно събитие, първото лятно издание на Пловдив Джаз Фест. Виждам, че в някои медии се уточнява, че предстои есенното издание на Пловдив Джаз Фест. Да, именно това исках да направя и аз, да уточня, че това е есенното издание на Пловдив Джаз Фест. Осмия поред фестивал през 2015 година стартирахме с един проект «Четири дами пеят джаз». Това се превърна в една своеобразна традиция за нашия фестивал, да продуцираме проекти, които са свързани с тази много мистична цифра 4 в музиката и от друга страна проекти, които са изцяло продуцирани от фестивала, по идея на фестивала. Тази година се честват 100 години от рождението на един от легендарните джаз музиканти, Чарлз Мингъс. Той е, освен виртуозен басист, той е оставил много дълбоки следи в историята и развитието на тази музика. Освен това е брилянтен композитор, абсолютно неконвенционален музикант с присъствието си също. И не на последно място, той е човекът, който така много държи на така наречената колективна импровизация. Нещо, което се превръща в негова запазена марка. И не е случайен факта, че цялата световна джаз общественост отбелязва тази годишнина. Ние ще отбележим по един доста нестандартен като самия него начин. Четирима пианисти ще изпълняват неговата музика от четири различни краища на света. От България това е Антони Дончев, имаме американец, това е Дани Грисет, който всъщност е и музикалният директор на тази идея. От друга страна имаме и италянец, имаме и поляк, Пьотър Вилецол, който вече е гостувал в България. Това е първия концерт на откриващата фестивална вечер, но следващият втори концерт ще бъде поверен в ръцете на една изключителна млада тромпетистка, която се казва Яз Ахмед. Тя живее и работи в Лондон, но има бахрейнски корени. Не случайно тя до голяма степен прави една хибридна музика, смес от традиционната бахрейнска музика, като мотиви, които присъстват в нея, джазът и още повече импровизационната музика, защото джазът все повече напоследък се нарича импровизационна музика. И също електроника, тъй като тя използва тромпета по един много интересен начин. Освен електронните изразни средства, тя има и много интересни
ефекти, които вмъква в звука на тромпета. Втората вечер ще бъде една дама, която сме свикнали да мислим и като присъствие за онези легендарни години на джаза в Пловдив. Това е Йылдыз Ибрахимова, която тази година навърши 70 години. Йылдыз отдавна не е идвала на сцената на изобщо на Пловдивския фестивал, но изобщо на Пловдивска сцена. Мисля преди доста време на един юбилей на бели, зелени и червени и след това не знам дали... И аз не успях да проследя тази историческа нишка точно кога е бил последния и концерт тук в Пловдив. Което е жалко, разбира се, и това до голяма степен този концерт ще компенсира тези пропуски. Сигурна съм, защото тя ще изнесе концерт в компанията на Живко Петров, Христо Йоцов, Веселин Василев Линов Еко, а освен това ще получи голямата награда на Пловдив Джаз Фест за цялостен принос към още джаза. Още една традиция, която се радвам, че можем да продължим. Втория концерт от втората вечер е на Емет Коен, който преди мъничко се появи около нас. Като... Да, появи се в едно типично свое, в типична своя изява от времената на пандемията, когато той не спря да лансира свои видеа такива. Всъщност той така се превърна в YouTube звезда, да. Защото той, за разлика от всички нас, които много сериозно така се оплаквахме от ситуацията, тя си беше за оплакване, впрочем, но той пък със своя младежки и свободолюбив нрав всъщност намери начин да стигне до много хора и правеше най-различни такива стриминги на концертите си, на гиговете си, които той си организираше в домашна атмосфера, да. Както се вижда, с неговото трио, с първокласни певици, между другото, да. с всякакви духови инструменти. Изобщо той е човек, който наистина много се забавлява докато свири. Това го превърна в звезда и има стотици хиляди последователи и освен всичко друго, той е много умен пианист. Той не е просто типа ентертеймент, някой, който излиза и забавлява публиката. Той си прави неговите неща и така увлича цялата публика. Ще го видим на 5 ноември. На 6 ноември е вечерта запазена за... Също видяхме преди малко Гречен Парлато. Всъщност тогава ще бъде испанеца Дорантес. В неделя вечер на 6 ноември е Дорантес, който... На 6 ноември ще има един единствен концерт. Тук трябва да отбележа една скоба, че билетите за първите две вечери важат за двата концерта. Да. Дорантес пристига, за да представи своята музика, която е невероятна и страстна еклектика от фламенко и импровизации и джаз. Той вече е идвал веднъж в България. Аз съм присъствала на неговия концерт. Наистина впечатляващ музикант и той има така възхищението и от Карло Саура, който прави филма «Фламенко, фламенко» през 2010 година с негово присъствие. А ето, че последната вечер вече за е за Гречен Парлато. За която толкова бързах да изрека, да, за да не я пропуснем. Гречен Парлато да, е... така се каже, нашия огромен акцент тази година. Да. Ние отдавна искахме да я поканим. Тя беше 6 години в пауза заради дълбокото си гмуркане в майчинството. Това обаче тя твърди, че много добре я повлияло и тя се чувства разцъфнала като творец. Нещо, което тя показа в албума си «Флох», което на португалски означава «цвете». Тя ще го представи тук заедно с... тази годишния носител на Грами в категорията за съвременна инструментална музика и това е Taylor AXT. Те ще представят всъщност албума Floor, който също бе номиниран за Грами тази година. Парлато е сред певиците, които показват как човешкият глас може да бъде равноправен музикален инструмент редом с всички останали инструменти и не на последно място ще кажа, че тя е жената на Марк Джулиана и Апештай е бил басиста в групата на Франк Запа. Така че една голяма... Да, макар че жанровете са различни, можем да предполагаме, че това има отношение и към нейното формиране като музиканта. Факт, че Хърби Хенкок казва, че тя има почти магична връзка с музиката.
мисля, че ни чака една много хубава вечер. Много магични връзки с музиката, предстоящите 4 фестивални джазови дни. Много благодарим на Мирослава Кацарова. Заповядайте на 8-то издание на Пловдив Джаз Фест. Сега към следващата ни тема, която е свързана с гостуването на световен украински хореограф в България и в Пловдивската опера. Той ще представи 2 свои спектакъла следващата събота. Да видим откъс от един от тях. Разпознаваемата музика на Вивалди звучи в спектакъл Дългата коледна вечеря по едноименната пиеса на Торнтън Уайлдлър. А музиката на Бах пък не само звучи, но и е вдъхновение за спектакъла Жени в Ре минор. Тези 2 спектакъла ще бъдат представени на 12 ноември от 19 часа. Благодарение на това, че гост в Пловдивската опера е световно известният хореограф Радо Поликтаро, когато се радваме да посрещнем тук. Здравейте! Тук е и Марияна Крънчева, ръководител на балета на Пловдивската опера. Здравейте! Здравей. Ще въведете ли вие как попадна този специален гост в Пловдивската опера? Да, разбира се. Първо бих започнал с това, че се чувствам най-щастливия ръководител на балетна трупа, именно защото този човек е тук. Да не говорим, че имаше и други известни хореографи тази година. Точно така, точно така. Въобще смятам, че нашата трупа тази година има голям късмет да работи с такива хореографи от такава величина. Лео Муич и сега Радо Поклитаро. Но да кажа защо съм особено щастлива, че Радо Поклитаро е тук. Преди години, още преди да съм директор на балета на Опера Пловдив, като много хора от моята професия, за пореден път гледах някакви видеа танцови в интернет и попаднах на едно, от което дъха ми спря и направих нещо, което за първи път ми се случва през живота ми. Това е да открия този хореограф онлайн и да му благодаря за удоволствието. Това беше Радо Поклитаро и след това години по-късно, когато започнах когато бях на тази длъжност, аз реших, че всъщност трябва да го поканим. И факта, че това се случва, за мен е изключително удовлетворение, защото включително като балерина някога аз съм си мечтала да танцувам такъв стил като неговия и наистина съм искрено влюбена в спектаклите, които той сега прави с нашата трупа. Не знам дали той е разбран, но предполагам сте му разказвали цялата тази точно история. Точно така, тази история той я знае и аз съм му я разказвала. Има наистина някаква дълга подготовка за неговото идване тук. Точно усещате ли, да, усещате ли вие, че съдбата по някакъв начин отдавна е накланяла везните в полза на вашето присъствие тук? Чувствуете ли вие, що ваше присъствие, що съдба давно делала так, чтобы вы присутствовали сейчас здесь? Ну, я не сильно верю в судьбу, если честно. Я думаю, что все-таки человеческая воля тоже играет большое значение. Поэтому у нас с тобой была воля для того, чтобы я появился в Пловдиве, и вот я здесь. Да, ще ви помоли да превеждате, разбира се. За това не съм подготвена. Да, аз не вярвам в това, че има съдба, която кой знае колко ръководи нещата. Аз вярвам в човешката воля и в това, че нашата в случая воля, моя и нали, на нас двамата, направи така, че аз сега да съм тук. Да, макар че Силата на съдбата е един от ключовите спектакли за неговата кариера. Хотя Сила судьбы е един из ключевых спектаклей в твоей кариере.
качества. Ну да, конечно, но актер не должен обязательно убить 15 женщин, чтобы сыграть Отелло. Непременно да убие 15 жени, за да изиграе Отелло. Спектакъл е спектакъл, жизнь е жизнь. Спектакъл е спектакъл, живот е живот. Точно така. Добре, мисля, че е добре за всеки артист да прави разликата. То для каждого артиста хорошо делайте эту разницу. Колко ключови са тези два спектакъла за вашето творчество, които тук ще представите? Насколько ключови эти два спектакля для вашего творчества? Ну, я вообще не очень умею оценивать свое творчество. Аз не мога много, особено много да оценявам своето собствено творчество. Я думаю, что это... Това достаточно удачни спектакли. Това са достатъчно удачни, достатъчно сполучливи спектакли. Ре минор, разбира се, препраща към творбите в ре минор на Бах. Ре минор женщини в ре миноре обращается к творчеству Баха в ре минор. В ре миноре. Это вопрос? Как музикална творба ражда вдохновение за движение. Музыкальное произведение рождает движение. Ну, я не знаю, как можно препарировать свое творчество. Препарировать творчество. Есть замечательное... Не новелла, короткий рассказ. Когда у сороконожки спросили, как она ходит. Когато на стоножката попитали как ходи. Она говорит, очень просто. Сначала третья нога, потом 15-я. Тя казва много просто. Първо трети крак, после 15-ти, после 26-ти. И она перестала ходить. И тя спряла да ходи. Потому что начала думать, как она это делает. Защото започнала да мисли как го прави. Поэтому я стараюсь затова не сильно анализировать, как да это происходит. Да не анализирам много дълбоко как се случва това. Я знаю, что точно Бах это мой самый любимый композитор в жизни. Със сигурно знам, че Бах е моят любим композитор. И когда у меня возникает какой-то заказ, и я не знаю, на какую музыку это буду делать. И когда имам някаква поръчка и не знам към каква музика да се обърна. То это будет Бах. То това ще бъде Бах. Или евентуално Вивалди, който е пък в другия ви спектакъл. Или може да бъде Вивалди. Нет, Вивалди нет. Бах все равно самый любимый композитор. Не, просто Вивалди. Не, Бах ми е любим композитор. Я подумал, что если я рассказываю историю Тортона Уайльдера про долгую жизнь и обед. Рассказываю историята дълга коледна вечеря на Тортон Уайльдер. Про то, как неумолимо времето уходит из наших рук. Върви и се изтича от нашите ръце. То времена года Вивалди это самая подходящая музыка для этого. То времената на Вивалди, сезоните на Вивалди са най-подходящата музика. Точно с символа на сезона. Виждаме работата ви с мултинационалната балетна трупа на Пловдивската опера. Как протичат репетициите? Мы видим вашу работу с многонациональной трупой Пловдива. Как протекает ваша работа с ними? Мне очень нравится работать. На мен много ми харесва да работя с тях. У меня, конечно, ужасный комплекс, что я плохо знаю английский язык. За съжаление, комплекс, че говоря лошо английски. Да, я усиленно его учу, но пока английский побеждает меня. Усиленно го уча, но за сега английски ме побеждава. Вот, ну на каком-то языке мы общаемся. Но все пак успяваме да общуваме с... Потому что, во-первых, Марьяна всегда есть рядом в зале. Първо, защото Марьяна винаги е в залата с нея прекрасен английски. Вот, и мне легче. И русский, очевидно. И ми е по-лесно. Русский у нее лучше, чем у меня. Русский по-добър от моя. Това в скоба не е така. Добре, но извън скоба да отправим финална покана. Защо си струва и според вас зрителите да дойдат на 12-ти в залата на Борис Христов? Зрителите... Определено си струва да дойдат, защото това е един уникален спектакъл, какъвто в България не е игран. Камо ли от българска трупа. Гарантиран за това. Спектакъл е абсолютно феноменален и наистина ще достави едно невероятно удоволствие на публиката. Също така, спектакъл е една висша форма на танцов театрален език, каквато много-много рядко се среща. Това е една хореография, в която има милиони микродвижения и всяко от тях е реплика. Което според мен е виш пилотаж в хореографията по принцип. Едно е да правиш просто естетично красиви движения или каквито и да били експресивни. Но да направиш хореография, която да говори фрази, да има вътре, да четеш изречения, да четеш текстове, това е изключително виш пилотаж, изключително сложна материя и много-много рядко се среща.
Аз лично, слушайки ви и двамата, съм абсолютно убеден, че ще бъда в залата. Живот и здраве, разбира се. Много ще се радвам. На 12 ноември в Дома на културата. Борис Христов, благодаря ви и на добър час. Ние сега пожелаваме добър час и на художничката Надя Фурнаджиева, която Снежана Фурнаджиева, извинявайте, която отпразнува своя юбилей с изложба. Да видим повече. Пространството на галерия Аспект се оказа малко, за да побере всички приятели и колеги на юбилейната изложба на Снежана Фурнаджиева. Първата жена, председател на Дружеството на пловдивските художници, е от хората, които умеят да работят за каузи и да ги финализират с успех. Доказа го и този път. Графичната база на пловдивските творци, събирана повече от 100 години, вече ще има свой дом. В юбилейната изложба виждаме нови творби и една различна Снежана. Цветна, оптимистична, жанрово доста разнообразна. 70-годишния юбилей се оказа време, в което можеш да започнеш от начало. Тук това, което виждате, е скоро преживяно, скоро усетено, в различни посоки, с различни формати, различни цветове. Вкарах и топлите тонове, които по-трудно ги имаше в творбите ми. И се получи наистина една жива, жизнена изложба, която отговаря точно на моя дух в момента, на моето усещане за живота и моите надежди. В изложбата присъстват както знаци от нашата писменност и корените, които доказват какви хора, какви българи сме ние и колко сериозен народ, от който трябва всички да внимават и да си боят. Присъства и жената, която също е създателката на живота, жрицата на живота и в всичките й форми, в нежност, в радост, в ежедневие, в божественост и в връзката й с космоса, с духа, с Бог. Следващата изложба на Снежана Фурнаджиева ще включва творби от предишни нейни периоди и ще бъде открита на 8 ноември в галерия Капана. Чудесно е, че в Деня на българския художник имахме и изложба на български художник. Сега обаче се връщаме отново към изпълнителските изкуства и ви каним на спектакъла «Ново кабаре», поредния изненадващ проект на Комбино Project, чийто представител е при нас, Дарио Табаков. Здравейте, добре дошъл отново при нас. Радваме се, че следващ ваш спектакъл ще видим на сцената на Пловдивския културен институт. Кога? Спектакълът ще се играе в събота и неделя на 5 и 6 ноември от 18 часа, да, в Пловдивския културен институт. Този път няма да бъдете сам на сцената? Да, този спектакъл включва повече участници, общо 6 души сме. Кои си те? Да поглеждам ли към афиш? Дарио Табаков, Луиза Китар, Вероника Табакова, Филип Хараланов, Радослав Стойнов и Людмила Иванова. Точно така. Правилно ли ги изборите? Да. Какво друго е важно да кажем? Какво е това ново кабаре, съвременен цирк ли е? Със сигурност е съчетание на много изкуства. Ами, ново кабаре е, нали така, спектакъл, който включва циркови изкуства и музика изпълнена на живо. Всъщност е като хибридна форма между цирк и музика. И има сценичен характер. Решихме да обединим няколко жанра и всеки от артистите да има възможност да покаже най-доброто от себе си чрез различни така имплементирания на характера. И така се роди идеята и да, спектакъл е подходящ за всички възрасти и пъстър и свеж. Никак не се съмняваме, а това са и общо взето познати лица, особено за тези, които обичат да наблюдават изкуства в публична среда, в които има интеракция, в което има общуване с публиката. Да, всъщност спектакъл е до голяма степен така. Има както забавлителен характер, така има, нали, някакъв момент на. Има някаква иновация, т.е. малко по-различен е, да речем, от останалите жанрове. И това го прави така уникален и сравнително приятен за гледане. А защо го нарекохте ново кабаре? То напомня ли по някакъв начин на традиционните кабарета повече? Ново ли е важно или кабаре е по-важната дума? Всъщност, може би и двете думи имат значение тук. Следвахме някаква подобна на кабарето форма, при която, нали, различни артисти се редуват да излизат на сцената и да показват своите номера, като има съпровод от музика в повечето случаи.
В нашия случай решихме да използваме малко и театрален похват. Има моменти, в които всички сме на сцената и моменти, в които всеки си има солово изпълнение. И всъщност на музикалните инструменти се редуваме няколко души и всеки така дори се включва в музикален аспект. Вие като мултиинструменталист, кой инструмент избрахте? В този спектакъл съм наблегнал повече на китарата. Аз, на китарата? В случая, да. Но вие освен на много различни инструменти се занимавате и с различни изпълнителски изкуства. Да, в общи линии. Успявате ли да ги вградите всички в един спектакъл или няма такова старание? Всеки спектакъл си има неговия чар и характер и подбираме най-доброто, за да го включим спрямо всички участници или спрямо заданието. Има ли цялостен сюжет или това са по-скоро така, на скетчов характер са изградени поредица от сюжети? Ами и двете. Като цяло има сюжет, който нали, зрителите вече могат сами да го усетят. Специфичното е, че всички започваме като непознати характери и с течение на времето по време на спектакъла накрая завършваме така с едно голямо сплотяване в една пъстра среда. Иначе всеки индивидуално си има неговия характер, който може да е комичен или трагичен, или така има доста абсурдни ситуации, които всъщност дават доста приятно усещане, поне според нас. А както казахме, повечето от вас са познати наистина с спектакли в обществена, в градска среда, да кажем, на улицата. Сега по-различно ли е предизвикателството, когато все пак е в клуб, сред стени? Всъщност, с повечето артисти аз се познавам от, нали, от известно време и съм наблюдавал, нали, кой какви качества и характер има. Да. И всъщност благодарение... Някои със сигурност ги познавате много добре, прекалено добре. Да, и работили сме в различни проекти, не с всички, но в общи линии екипа е сплутен. Имам предвид, че видях и Вероника Табакова, да, която със сигурност познавате много добре. Абсолютно, да. Да. Всъщност успяхме заради фонд Култура, който финансира проекта, да направим по-професионално изградена продукция, която да обединява всички и по някакъв начин така да постави едно добро начало за подобен тип спектакли, дори за бъдеще, може би, и не само от нас. Тоест има някакъв вид поход към такива спектакли, които ще правите на закрито? Ами, спектакълът всъщност е създаден с главна идея да го играем на открито, да, но е лесно приспособим и за затворено пространство. Възможен е за театър или камерна зала. Пък и ако ще го играете те първа, идва сезон, в който не е много здравословно да се излиза навън. Да, зимно време определено на закрито е по-удобно. Но предвиждате ли да бъде поредица от представения след тази премиера? Надяваме се спектакъл да получи своето разпространение, своето име, така да потръгне. Специфичното също при него е, че има и образователен характер. И също така смятаме да го изиграем в музикалното училище Добрин Петков в град Пловдив. Чудесно. И в училище Сценични кадри. Като, нали, целта е да има по-широк обмен между изкуствата и, нали, учениците да се запознаят с нови жанрове и нови изпълнителски форми. Много благодарим, успех! Ново кабаре тази събота и неделя от колко часа казахте? От 18 часа. 18 часа в Пловдивския културен институт. Дарио Табаков от Комбино Project бе финалния гост в днешното издание на Линия Култура. Гледайте и ArtStream в неделя от 16 часа. Приятна вечер!